Здравейте хора, това е Мистер TNT и в момента сме в колата заедно с един Калян и значи искам той сега Калян да рапирай. Айде влиязи рап. Аре давай, моля те. Рапирай да падах в букука, отиваш в букука, аките те падаха в букука. Още давай, още рап. Ти си дака. Между другото, аз съм Йоан Падаш в букука. Я Юдинов! Най-добрия ютубър! И букука пада в букука. Букука има акита. Кучето падна в букука и аргуара го изяде. Ами добре, това беше. Забравяйте да се абонирате за Ясен Праматаров, Йо Юнинов, Огнян Праматаров, Камтоп, Бат Боби и разбира се за Мистер TNT. И това беше за днес. а за мен? Да бе, теб те казах втори. И това беше за днешното видео. Довиждане.